Най-бързият начин да свалиш 10 кг, който няма да чуеш на друго място в интернет. Ще ти покажа стратегията, с която помогнах на стотици души да свалят над 10 кг и ако гледаш видеото до края, ще ти покажа и цялостен списък с най-подходящите храни, които можеш да си вземеш от Lidl, за да отслабваш по-лесно. И ако си готов да отслабваш, да започваме! Аз съм Борис Цонев и се занимавам с изграждането на фитнес и хранителни стратегии. Стратегията е начин, чрез който можеш да ядеш до 2 пъти повече храна и пак да отслабваш. Когато хората чуят за сваляне на 10 кг, си представят много дълга и сложна задача, която изисква много усилия и лишения. В действителност не е нужно да е така, ако имаш умен подход на действие. Това беше ситуацията и с една от моите клиентки Чочи, която беше решила няколко месеца след раждането, че трябва да се отърве от натрупаните излишни килограми и като майка, която се опитва да балансира между работа, тренировки и грижата за дъщеря си, както може сам да се сетиш, това е близко до невъзможно за повечето хора. Вместо да отделя по 2 часа от деня си за да ходи на фитнес, направихме тренировъчна стратегия, която да е съвместима с домашни тренировки, които да й отнемат не повече от 15-20 минути 3-4 пъти в седмицата. По този начин не се налагаше да жертва от времето за дъщеря си и можеше да тренира докато тя спи. И вторият много важен елемент беше нейното хранене. Като майка, която балансира между работа и грижата за дъщеря си, сам може да се сетиш, че всъщност нямаше много време за подготовка на храната си. Затова използвахме храни, които или не изискват подготовка, или пък много малко такава, за да може това да не отнема допълнителна част от ежедневието и кои са тези храни, ще разгледаме малко по-напред във видеото. И ето как изглеждаше тя в началото на 3 месеца и как изглежда сега. Определено това е едно доказателство, че ако човек има достатъчно силно желание за промяна, той може да го направи без значение на какъв етап от живота си се намира, така че адмирации за Чочи, която свали 10 кг за 3 месеца. И както ти обещах, в това видео ще ти покажа начин, с който можеш да свалиш 10 кг дори за по-малко от 3 месеца, но преди това трябва да ти покажа едно правило, което всъщност 90% от хората не разбират правилно, а е критично важно за отслабването. Тук говорим именно за калориен дефицит, за който много хора са чували, но малко хора действително разбират. Ако енергията, която изразходваш е ето това, а това е енергията, която приемаш, тази разлика между двете е твоя калориен дефицит. Ако обаче енергията, която приемаш е ето тук, отново имаш калориен дефицит, който обаче е доста по-малък. Разликата е, че всъщност тялото ти винаги ще бъде в калориен дефицит, ако приемаш по-малко енергия, отколкото изразходваш. Разликата между двата сценария е, че в единия случай ще сваляш килограми много по-бързо, а в другия ще сваляш килограми, но ще бъде с по-бавни темпове. Тоест калориен дефицит не е една магическа цифра, над която започваш да качваш килограми, а диапазон. Количеството калориен дефицит определя колко бързо ти ще сваляш килограми. И не противно на масовите твърдения, бързото отслабване не е време. И имайки това предвид, е време да ти покажа най-бързият начин, с който можеш да свалиш 10 кг, който лично аз не съм виждал на друго място в интернет. Точно така направи и Марто, който, както всички нас, има доста ангажименти през деня и преди да започнем работата ми сподели нещо много интересно. Всички знаем, че в момента се печелят изключително много пари от простотия. С предавания като Ергена, Big Brother, където основно се разчита на драма или зрелище, за да се задържа вниманието на зрителите. Когато се чух с Марто, той ми каза, че иска да покаже добър пример на хората и че е възможно да бъдеш млад и успешен без схеми, без драма, без да участваш в някакви скандали, с помощта на собствените си ръце и труда, който полагаш. Затова той успя да свали 20 кг за 3 месеца и да изкара преса, както може да се види, това беше той преди и това е той сега. Затова нека да ти покажа как можеш да го направиш и ти, но е важно да отбележа, че този метод не е подходящ за дългосрочна употреба. На всяка цена трябва да бъде последван от стратегия за поддържане на килограмите, която ще разгледаме в друго видео. Първата стъпка е да умножиш теглото си по 1,6. Това е общото количество протеин в грамове, което трябва да приемаш всеки ден. И преди да ти покажа каква е следващата стъпка, нека ти покажа кои са 10-те най-подходящи храни, от които да си набавиш протеина за деня. Първата храна не изисква никаква подготовка и може да използваш както за десерт през деня, така и за солена разядка, а именно скира. На второ място е най-добрата алтернатива на шоколада по време на отслабването, а именно протеиновите пудинги.
Ако обаче не искаш да разчиташ на животински продукти, може да се възползваш от номер 3, който не е най-добрият източник на протеин, но определено е добра алтернатива, а именно тофуто. Следващата храна не изисква никаква подготовка и е идеална за обяд и вечеря, особено ако я комбинираш с салата или пък тортила, а именно рибата тофу. Номер 5 е един от най-добрите източници на протеин, който изобщо може да си вземеш и в същия момент да си набавиш добро количество полезни мазнини, а именно яйцата. В доста видеа в канала ще виждаш рецепти с номер 6, защото това е първо един от най-добрите източници на протеин и второ изключително комбинативна храна. И тук говорим именно за пилешкото филе. Следващата храна е добра идея да се консумира поне 2 пъти на седмица заради голямото си съдържание на полезни мазнини. Тук говоря за сьомгата, която е богата на омега-3, но разбира се може да бъде заменена и с друг вид мазна риба. Номер 8 и 9 са често комбинирани заедно, става въпрос за свинското и телешкото месо. Номер 10 е храна, която ако комбинираш с печени чушки или маслини, става отлична разядка за през деня и става дума точно за котич сирене. Преди да ти покажа следващата стъпка, ако искаш да ти помогна с изграждането на индивидуален план, с който да свалиш над 10 кг в следващите 3 до 6 месеца, може да си запазиш безплатен час за разговор от линка в описанието на това видео, за да разгледаме твоите цели, моментно състояние и пречки. А сега обратно към видеото. След като вече знаеш колко протеин трябва да приемаш на дневна база, трябва да умножиш това количество по 9. Това са калориите, които трябва да приемаш всеки ден. Най-вероятно числото, което си получил, ти се струва доста малко, затова е важно, освен храните, които ти показах преди малко, да приемаш и комбинация от тези 20 умни храни. Първата буквално пълни стомаха ти с почти никакви калории и създава усещане, че си ял много повече, отколкото реално си. Тук говоря именно за краставиците. Второто е нещо, което можеш да ядеш в огромни количества, без да се притесняваш за калориите, защото е над 90% вода, говоря за динята. Третата храна изключително добре си върви, ако е запечена с малко подправка за пилешко месо и е много богата на фибри за малко калории, става дума за карфиола. Следващата е хрупкава, свежа и ако я запечеш с малко сол, става отличен снакс за пред телевизора – морковите. Петата храна е толкова нискокалорична, че тялото ти може да изразходва повече енергия само за да я усвои и тук говоря именно за целината. Следва нещо топло и супер обемно, което може да ядеш в големи количества без да се притесняваш за калориите – зеленчуковата супа. Следващата храна е нещо, което лично аз консумирам почти всеки ден и създава ефекта на това, че чинията ти е много запълнена, а салатата айсберг. Осмата е такава, която е едновременно нискокалорична, богата на вода и фибри и е перфектна за десерт, тъй като е леко сладка, говоря именно за ягодите. Деветата е една от най-засищащите заради комбинацията между вода и фибри – ябълките. Следва нещо, което може за голям обем да ти набави много малко калории и се комбинира много добре с кисело мляко – тиквичките. Номер 11 е идеална, когато искаш нещо топло, сладко и засищащо без излишни калории – есенната печена тиква. Ако се хващаш, че вечер пред телевизора често преяждаш с храна, номер 12 е точно за теб, защото може да се направи по много начини да те засити, без да ти набави голямо количество калории. Говоря за пуканките, но не от тези, които са с масло, а тези, които сам да си направиш вкъщи и да си овкусиш. Следващата храна е много полезна за твоето стомашно здраве, тъй като преминава през процес на ферментация, говоря именно за киселото зеле. Следва нещо сочно, свежо и леко кисело, което много ти помага за контрола на глада, а именно грейпфрут. 15-та храна е много подходяща за гарнитури, защото е богата на фибри и нискокалорична, става въпрос точно за гръха. Следва нещо, което често се подценява, но е изключително засищащо заради фибрите си, а именно броколите. Един плод, който всъщност се счита за зеленчук, който е много богат на вода и засища изключително много, може да го прибавиш към почти каквото се сетиш, говоря точно за доматите. Лесен и бърз снакс за през деня, който да не ти набавя много калории, са портокалите. 19-та храна създава усещане за ситост заради голямото си съдържание на вода и в същия момент не ти набавя много калории, това са пътвалджаните. И последната храна, която може да увеличи обема си след като я сготвиш, с което да се заситиш много повече, са гъбите. Сега въпросът е как да комбинираш различните храни, за да можеш да свалиш над 10 кг в следващите 3 месеца. Затова записах седмичния си пазар от Lidl, както и как комбинирам всяка една от храните си там. Може да го изгледаш на видеото, което ще се появи на екрана ти, а аз ще те очаквам там.